приятели, добре дошли в днешният епизод, където сме с нашия гост, а именно... Не ми е удобно, просто аз съм левичарка. Да, ето я, Боги. Аз малко имам сълзи. И нека да започваме! Чао! Мамо! Пукам! Да, най-накрая. Мамо! Кажи бе! Може ли пари? Не. Моля Тъгата. ти се. Искам да купя сладолет на сестра ми. О, добре. Витя, аз съм Боги. Джо. Мамо, искам ногти. Да, ето. Хей, това са моите ногти. Не говори с пълността, сестро. Гади гадната сестричка имам. Хей, я ме луждай. Здравей. Здравей. Ай, ще става романтично. Малката ела. Кажи. Мамо! Сестро! Мамо! Здравейте, приятели! Днес в този клип. Сестричка, махни се, бе! Да, бе, маха се, просто ми спи. Цики! Абе, я престани ме махни сълзата. Си надаяла се, като прасе си винаги не налаяла, бе. Еми, кома, гладна съм, кучко. Спреш ли да мляскаш като поповом прасе? Какво да бляскам? Не мога ли да ям? Гладна съм. Стига, Кома изкърбе, за нас няма да има. Аз какво да направя, че няма да има за вас? С голямата работа. Ако аз ще дам моята вечеря, а ти си дай телефона. Не! И... Хей, мамо! Може ли да туалетна? Не. Избърши. Защо? Оф, Ела да ме избърши с гъза. Ела да ме избършиш. Мамо! Кой искаш, ма? Ела да ме избършиш гъза. Не мога в момента, цъкам си. Ще ти се изакам върху главата. Спри се! Какво да правя? Ака ми се. Ох, добре, идвам. Толкова много ядене, така става, бе. Аз какво да правя? Чакай малко. Чакай, че някой ми звъни. Ало? Оф, идвам, бе, идвам. Какво четеш? Книга. Махай се от главата ми. Защо? Защото ми пречиш. Надуби главата. Разкарай се от тук. Толкова ли си гадна? Спъри се, искам да чета. Наках си. Ами от толкова много ядене, така става. Ясно. Какво искаш? Искам да ти кажа, че ела ме избършиш и повърнах. Още ли ядеш в туалетната? Да. Идвам. 15 не приключа. Сега пак кой звъни? Ало. Скъпа, само да ти кажа, няма да се връщам днеска за вечеря, защото има много работа. Каква ти е работата? Ще ти кажа по-късно, като се върна. Чао. Чао. Какво ли прави той? Не ми каза. Не ми се изневерява. Чакай. След да видя аз нещо на телефона. Чакай да си видя на телефона. Колко часа? Закъснявам за училище. Матурите са днеска. Здравей. Какво искаш? Не, закъснявам за матурите. Ох, това е много трудно. Едно час виждам. Казваш, защо пише
Мила! Какво? Защо имаш двойка в матурите? Защото Андрей ми досадаше на главата. Просто сам ми каже бъги. Наистина ли? Защото сестра ти дошла в раницата ти тайно и ми каза, че ти си досаждала този отговор, как е той уня. Ама Пак сестра. не обиждай сестра ти. Ти си виновна. Накрая успях да открадна телефона на сестра ми. Сега ще ви покажа какво правим сега. Идем тук и гледам игличка. Ей, иглички залиждай. Игличката сега ще гледам. Ето и гледам, ето и гледам. Дън, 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 тириририн, дин, дин, тиририн, дън, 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 тириририн, дин, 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 дин. Тихо, мъжено! Еми, какво да направя? Слушам си песни. Абе, жено, ще го спреми тук на телефона! Спреми. Тум-тум-тум, ау, не свърши. Наглеждай. Покажи го си го. Сега си го влят. О, bate, изгасна ми телефона, падна ми baterainya. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada И аз съм те Тихо изрекала. бе, спри песента, много е досадна. О, добре. Яка ли е? Die like a diamond in the sky. I too high. Is the sky. What beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh, shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Oh, the world is going diamond in the sky. I too high, so high. What beautiful like diamond in the sky. Здравей. Тихо, ма, снимам видео, бе. Защо? Не съм била толкова красива през живота си. I want you. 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 Ау. Пускай.
like to play with fire. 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 Slim, nel bosco fitto e misterioso, viveva un essere... Ведь хора, в момента ще играем на игра много cute. Не ме питайте в коментарите защо е толкова бебешка. За жалост. Кой ме гледаш пък и тима? Еми да, за жалост не може. Стига си на хаусфлава и стига си плокала като някакво сено. Така. Ко се хилиш пак? Ко се хилиш? Видяхте ли, че е забавна? Играеш на бебешки игри. Играеш с бебешки игри. Ти забраних. И ти забраних. Да, мамо, добре, тогава ще играя на друга игра. В смисъл... Сега ще се грижим за трая. Това е бебешка игричка. И? Ами. Let's drop cappuccino assassino here and see what we get. Chimpanzini bananini. Another chimpanzini bananini. Let's merge this two bananinis together. Boneca Ambalabu. Just a little bit and we get Bombadero crocodilo. I feel it. I believe we can do it. Frigo camelo, buffo fratello. We are almost there. I feel it. Watch this. Elefante nel Нали ти забранихме Блейн Let's see what Роджер? we get here. Chain reaction. Съжалявам, това просто е Lavacca реклама. Saturno Saturni. Лаватка Сатурно Сатурни. Случило ще вечеряме, ще спиме.